Добър вечер, дами и господа и уважаеми зрители! Добре дошли на концерта на смесен хор професор Венета Вичева, град Шумен, и камерен хор Лавиринт, град Зайчар, Сърбия. Духовна и светска музика ще прозвучи в голямата базилика на Националният историко-археологически резерват Плиска. Събитието се организира от смесен хор професор Венета Вичева, град Шумен, Регионален исторически музей, град Шумен и под патронажа на областният управител на област Шумен професор Добромир Добрев. Подкрепа и съдействие ни оказват общините Шумен, Каспичан и Нови пазар, както и многобройните спонсори. Наши официални гости тази вечер са госпожа Десислава Драгомирова, кмет на Плиска, госпожа Ралица Тодорова, народен представител, професор Добромир Добрев, областен управител на област Шумен, госпожа Нели Георгиева, заместник областен управител на област Шумен. Тук са заместник кметовете на община Шумен, госпожа Десислава Петрова, доктор Светослава Хайнова, архитект Николай Симеонов, доцент Цвета Жекова, главен архитект на община Шумен. Тук са и господин Георги Георгиев, кмет на Нови пазар. Господин Златин Ценков, кмет на град Каспичан. Тук е и председателят на Общински съвет град Шумен, госпожа Асия Спарухова. Господин Даниел Руменов, директор на Регионалният исторически музей град Шумен. Лили Петрова, директор Бюро по труда, област Шумен. Госпожа Севдалина Георгиева, председател на Народно читалище Стилиян Чилингиров, 1963 град Шумен. Госпожа Искра Радева, секретар в Народно читалище Пробуда, 1928 година, град Каспичан. Доцент доктор Росица Михайлова, декан на Педагогическият факултет на Шуменски университет, епископ Константин Преславски. Професор Янна Рускова, ръководител катедра музикална естетика, музикално възпитание и изпълнителство, педагогика на обучението по музика в Шуменският университет, епископ Константин Преславски. Професор Стефан Русков от Шуменския университет, епископ Константин Преславски. И доцент Юлияна Панова, отново от Шуменският университет, епископ Константин Преславски. Инженер Даниел Малев, директор на телевизия Шумен. Доктор Найден Косев, директор на Центъра за подкрепа на личностното развитие, Обединен детски комплекс Шумен. Госпожа Боряна Панайотова и господин Диан Грозданов, заместник директори на Центъра за подкрепа на личностното развитие, Обединен детски комплекс град Шумен. Госпожа Деница Озунова, диригент на хор Бодра песен. Тук са и нашите приятели от туристическият хор Планинско ехо с диригент, доцент Маргарита Генчева. Концерта се провежда и с изключителната подкрепа на нашите спонсори: Автомагистрали и Черно море АД, град Шумен, Дентална клиника МДент Шумен, Паркети Плюс, Вива Пласт ООД, град Шумен,
Доктор Владимир Йолов, общински съветник, град Шумен. Доктор Есер Садък, село Бяла река, община Върбица. Доктор Иван Мартиньон, град Каспичан. Доктор Сезер Емин, град Шумен. Доктор Гергана Велинова, град Шумен. Доктор Атанас и Елка Баеви, град Шумен. Доктор Ася Байчева, град Шумен. Доктор Валентина Ташева от град Шумен. Доктор Мариела Обретенова от град Шумен. Диана и Иво Илиеви от град Шумен. Магдалена Димова, град Шумен. Светла Кралева, град Шумен, и доктор Недялко Недялков от град Шумен. Аплодисменти за всички тях. Благодарим ви, че сте тук заедно с нас тази вечер. Фирмите и личностите, които съдействат на смесен хор професор Венета Вичева, подкрепят не само това събитие, а и тези, които предстоят до края на календарната 2024 година. Нека ги аплодираме още веднъж. Благодарим и на вас, скъпи гости и зрители. Ролята на голямата базилика в историята на България е изключителна. И както археолога, доктор, доцент Павел Георгиев озаглавява една своя статия, голямата базилика в Плиска е първа катедрала, пръв църковен център и пръв манастир в средновековна България. Градежът на базиликата завършва около 878 година, когато придобива образа на величествен източно-православен храм, който изпълнява ролята на княжеска, архиепископска и манастирска църква. Десетилетие по-късно тук се оформя и функционира първото славянско книжовно просветно средище. Това най-старо и най-почитано място в християнска България запазва функциите си до 30-те години на 11 век, когато част от строежите около него са разрушени от нашественици. Самата базилика успява да съществува до към средата на 12 век. Тук, в Първопрестолна Плиска, започват най-важните етапи от духовното и културното развитие на България. Ето защо и програмата на концерта тази вечер обединява източно-православната и светска музика, за да продължи тази историческа линия, чието начало откриваме в вековете назад. Символично можем да кажем, че по тези блестящи бели камъни, където са стъпвали знатните ни владетели, духовници и са приети и сътворили ученици на светите братя Кирил и Методий, ще блесне таланта на участниците в концерта тази вечер. На сцената вече са смесен хор професор Венета Вичева. В него са събрани хористи, докоснали се през годините до вдъхновяващата личност и професионализма на патрона на състава професор Венета Вичева. Те продължават нейното дело и популяризират българското на първо място, както и световното хорово изкуство, както на национални, така и на международни сцени. Духовната музика е част от постоянният репертуар на състава. През 2021 година смесен хор професор Венета Вичева участва в Националният православен фестивал Свети Кирил и Методий в град Попово. Състава получи специална покана и последваха отличията. Втора награда в конкурсният панел, както и специалната награда на Сдружение за фолклор Цветница, един от организаторите на този форум. Тази година смесен хор професор Венета Вичева отново получи покана и представи духовни песнопения и химни на фестивала в град Попово, за което получи и специален диплом за участие. Започваме с Христос Воскресе на Петко Стайнов. Според каноните е прието до 40 дни след Велик ден да се изпълняват пасхални песнопения. Христос Воскресе на Петко Стайнов. Да поканим маестро Христо Атанасов.
Прозвуча "Господи помилуй", аноним от 14 век в стилистиката на византийското пеене. Продължаваме с "Тебе поем" на сръбският композитор Стефан Мокраняц. Освен съвременник на Добри Христов, неговата роля в музикалната история е основополагаща за развитието на съвременното хорово изкуство в Сърбия.
Време е да обявим първият ни специален гост – сопраното Пролет Пенчева. Нейната връзка с Шумен и съвместните концерти с маестро Христо Атанасов имат далечна история. Пролет е чест гост на концертите на съставите, които ръководи доктор Христо Атанасов. Смесен хор професор Венета Вичева и градският духов оркестър Михаил Биков. Молитво Пролио, солист Пролет Пенчева, старинен напев. Пролет Пенчева е родена в Белоградчик. Завършва Шуменският университет епископ Константин Преславски със специалност педагогика на обучението по музика.
По време на студентското си обучение участва в 2 певчески състава в Шумен. Смесен хор „Родни звуци“ с диригент професор Венета Вичева и колегиум за камерна музика „Арс музика“ с диригент доцент Юлияна Панова. След завършването на висшето си образование е артист-хорист в Държавна опера Стара Загора. В момента работи като вокален педагог в детската музикална школа към Старозагорска митрополия. Заедно с това пее в църковния и в представителният хор към Старозагорската света митрополия. В програмата на смесен хор професор Венета Вичева следва творба на композитора, теоретик, диригент и изследовател на българският фолклор Добри Христов. Заедно с светската музика, хоровите композиции, вдъхновени от народните ни песни, той ни завещава и литургия на свети Йоан Златоуст и общо достъпна за хорово пение литургия. Неговата роля в развитието на българската музикална култура е изключителна. Ще чуем "Во царствии Твоем" на Добри Христов, солист Пролет Пенчева. Последната композиция, включена в програмата с духовни творби на хора домакин тази вечер, е "К Богородице, прилежно нине притецем" на Александър Архангелски.
Да изпратим с аплодисменти смесен хор професор Венета Вичева. Маестро Христо Атанасов, освен че ръководи градския духов оркестър Михаил Биков и смесен хор професор Венета Вичева, получава вдъхновение и като композитор. Неговите авторски творби се изпълняват и извън пределите на страната ни. През 2012 година, когато камерен хор Лавиринт гостува в Балчик, в рамките на фестивала Черноморски звуци, диригента му избира да представят композиция на Христо Атанасов. От тогава и до днес музиката, сцената и приятелството ги свързва. Камерен хор Лавиринт гостува на Шумен, а през миналата година смесен хор професор Венета Вичева връща визитата. Преди броени дни камерен хор Лавиринт участва в Международният форум за православна музика Света Богородица достойно ест в град Поморие. А тази вечер са наши скъпи гости. Да ги посрещнем! Камерен хор Лавиринт е създаден през март 2001 година в град Зайчар. От тогава, освен постоянните 10-15 участници, които имат готовност и желание за изява, през хора са преминали над 50 певци от различни професии, пол и възраст. Цялата дейност на хора се основава на любовта към музиката и пеенето, приятелството, безкрайната воля и ентусиазъм на всички участници и диригенти. Концертната им история е богата и имат множество спечелени награди в страната и чужбина. Репертуарът на Лавиринт включва творби на сръбски и чужди автори от различни стилове и епохи. Диригент на хор Лавиринт е Желка Паунович, доктор на медицинските науки, която от първия ден на съществуването му работи с изключителна отдаденост и енергия за изграждането на ансамбъла и превръщането му в единен организъм. Камерен хор Лавиринт, град Зайчар, Сърбия, вече са на сцената. Ще чуем Отче наш на Йосиф Маринкович.
Jakože i mi ostavljajem должnikom našim i ne veri nas vo Тебе поем Добри Христов. Давидова молитва, Владимир Милославлевич. Ubog je sam past.
Агиос Отеос, Исаия Сърбин. Скажи ми, Господи, Марко Тайчевич.
Херовимска песна. Ковалевски. Alleluia.
Камерен хор Лавиринт, град Зайчар, Сърбия. Диригент Желка Полнович. Ще чуем Девойче на Добри Христов, солист Пролет Пенчева, Жанета Кацарова, клавирен съпровод. Пролет Пенчева, Жанета Кацарова, клавирен съпровод. На тази изключителна сцена тази вечер ще излезе и вторият ни гост-солист, мецо-сопрана Станислава Марчева. Тя завършва Националното училище по изкуства Добри Христов със специалност обой. Работи в Опера Варна като част от хора и солистичния състав, а от 2009 година е артист на свободна практика. Пяла е на десетки големи сцени на Балканите, в цяла Европа, както и в Обединените арабски емирства. Предпочита да изпълнява композиции в различни жанрове от епохата на барока. Ще чуем Луковитски моми, Добри Христов, Станислава Марчева и Жанета Кацарова.
Жанета Кацарова, дами и господа. Станислава Марчева, мецо-сопран. Благодарим. Жанета Кацарова, клавирен съпровод. Да поканим отново смесен хор професор Венета Вичева. Над 50-те изпълнители са продължители на над столетните традиции на хоровото изкуство в Шумен. Този състав е събрал цвета на отдадените на любителското хорово изкуство изпълнители, представили града ни на десетки международни форуми. Смесен хор професор Венета Вичева носи не само името, но и отговорността да продължи великото дело на прочутата диригентка, родена и отдала живота си на културният живот в Шумен. През миналата година хора и градския духов оркестър Михаил Биков реализираха спектакъла "Помниш ли ти" с избрани откъси от оперетата "Царицата на чардаша" на Имре Калман на паметника създатели на българската държава. А тази година завършва творческият си сезон с концерт в голямата базилика на Плиска. Даниела Вичева споделя с маестро Атанасов идеята си за концерт на това историческо и духовно място. Тя е сред хористите, аплодирайте я. Диригента прегръща идеята и тази вечер хористи от две държави ви подаряват изкуството си. Продължаваме със светската част от програмата на смесен хор професор Венета Вичева. Ще чуем ария на Силва из оперетата "Царицата на чардаша" на Имре Калман. Солист Станислава Марчева. Съпровод Жанета Кацарова. Любов
Парчева като Силва, смесен хор професор Венета Вичева, Жанета Кацарова, клавирен съпровод, маестро Христо Атанасов. Благодаря. Ръченица Добри Христов. Изповед Петър Крумов. През вечер гости
Родината е в моето сърце. Музика Милко Коларов. Текст Лили Ябанджиева. Клавирен съпровод Жанета Кацарова. Хорът домакин, професор Венета Вичева, Жанета Кацарова, клавирен съпровод, маестро Христо Атанасов, диригент. Нека ги изпратим с аплодисменти. Да поканим отново камерен хор Лавиринт и диригента им Желка Пълнович. Започва тяхната светска програма.
Ще чуем 4 английски ренесансови песни – Джон Доланд и Томас Морли. Sing we and chant it while autumn round, fa la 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 la. Sing we and chant it while autumn round, fa la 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 la. Now longer lasting and knowledge hasty, now is this pleasure to take our pleasure, fa la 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 la. And knowledge hasty, now is best pleasure to take our pleasure. Fa la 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 la. Come again, sweet one, doth thou invite. Thy grace is there to refrain, to do me to delight, to see, to hear, to touch, to kiss, to die. Touch, to kiss, to die. Now I needs must fly, long ago I absent more. Access cannot joy impart, joy once felt cannot return. While I live, I need must love, love is not when hope is gone. Now at last despair doth prove, love divided loveth none. Sad despair doth drive as means, sweet despair unkindness sends. If that parting be offense, pity shield and offense. Sad despair doth drive as means, sweet despair unkindness sends. If that parting be offense, pity shield and offense. Now is the month of May, when merry let's are play. Fa la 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 la, fa la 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 la. Now is the month of May, when merry let's are play. Fa la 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 la, fa la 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 la. Each with his body lost upon the greeny grass. Fa la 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 la. Each with his body lost upon the greeny grass. Fa la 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 la. Ajde Jano, Marko Tajčević.
Hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, kolo da igramo, hajde da igramo, hajde Jano, hajde dušo, kolo da igramo. Hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, konja da prodamo, hajde da prodamo, hajde Jano, hajde dušo, konja da prodamo. Hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, kuću da prodamo, hajde da prodamo, hajde Jano, hajde dušo, kuću da prodamo. Hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, hajde Jano, da prodamo, samo da igramo, hajde da igramo, da prodamo, Jano dušo, samo da igramo, hajde Jano, da igramo. Devojko mala, Darko Kraljić. Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala, srce puno sna. Ko što se seti, kišu da ti kupi, i oblak mali, od kojim tebe snim. Nemoj da budiš oči moje snene, kad kiša pada, ja sam oblak dan. Devojko mala, pesmo moga grada, poljubi se, večno da ljubim ja. Devojko mala, pesma moga grada, što si mi dala, srce puno sna. Ko što se seti, kišu da ti kupi, i oblak mali, od kojim tebe snim. Nemoj da budiš oči moje snene, kad kiša pada, ja sam oblak dan. Devojko mala, pesma moga grada, poljubi se, večno da ljubim ja. Super Trooper ABBA. Super Trooper beams are gonna blind me, but I won't feel blue like I always do, 'cause somewhere in the crowd there's you. Da-da-dum, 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 Tonight the super lights are gonna find me shining like a super
Super-pa, feeling like a number one. Tonight the super-pa, beats are gonna buy me, but I won't feel super-pa, like I always do. Super-pa, somewhere in the crowd there's you. Facing 20,000 of your friends, there are moments when I think I'm going crazy, but it's gonna be alright. Everything will be so different when I'm on the stage tonight. Tonight the super-pa, lights are gonna find me, shining like the super-pa, smiling happy, super-pa, feeling like a number one. Tonight the super-pa, beats are gonna blind me, but I won't feel super-pa, like I always super-pa, somewhere in the crowd there's you. So I'll be there when you arrive. The sight of you will prove to me I'm still alive. And when you take me in your arms, I'll be there. It's gonna be so much tonight the super-pa, lights are gonna find me, shining like the super-pa, smiling happy, super-pa, feeling like a number one. Tonight the super-pa, lights are gonna find me, but I won't feel super-pa, like I always super-pa, somewhere in the crowd there's you. Tonight the super-pa, lights are gonna find me, shining like the super-pa. И за финал, thank you for the music, Абба. I'm nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. But if that ever a joke, you probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. Well, I don't sing it out loud, so I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy I'm bringing. Who can live without it? I ask in honesty. What would I be without the song or the dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me. Mother says I was a dancer before I could walk. She says I began to sing long before I could talk. But I often wondered, how did it all start? Who found out that nothing can capture a crowd like a melody can? But whoever it was, I'm a fan. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy I'm bringing. Who can live without it? I ask in honesty. What would I be without the song or dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me. I am so happy, I am so good with golden hair. I wanna sing it out to everybody.
it, I ask in honesty, what would I be without a song or a dance? What are we? So I say, thank you for the music, for giving it to me. So I say, thank you for the music, for giving it to me. Камерен хор Лавиринт, град Зайчар, Сърбия. Диригент Желка Пълнович. Аплодисменти. Ще ги помоля да останат на сцената. Каня и смесен хор професор Венета Вичева. Концерта в голямата базилика завърши. То е най-мащабното събитие от програмата на смесен хор професор Венета Вичева и се провежда под патронажа на областният управител професор Добромир Добрев. Събитието е част от календара за културен и туристически обмен между община Варна и община Шумен. Нека си пожелаем тези концерти тук на това свято място да се превърнат в традиция. С този спектакъл завършва творческият сезон на смесен хор професор Венета Вичева. Ако програмата ви е харесала, ви каним на следващият ни концерт в Летен театър Шумен на 1 октомври 2024 година. В Деня на музиката и поезията маестро Атанасов заедно с градския духов оркестър Михаил Биков и смесеният хор ще ви подарят ново музикално приключение. Очакваме ви отново! Благодарим за съдействието на общините Шумен, Каспичан и Нови пазар. Благодарим ви, уважаеми гости, скъпа публика и зрители на телевизия Шумен. Благодарности на нашите спонсори, без които това събитие нямаше да бъде възможно. Радваме се, че сте тук с нас. Аплодисменти за всички вас! Концерта се провежда с подкрепата на Регионалният исторически музей Шумен с директор Даниел Руменов. Благодарим на главния уредник на музея тук в Плиска, госпожа Христина Стоянова. Тематичното осветление на Full Arts, озвучаване Акустик Медиа, телевизия Шумен записва концерта. Благодарим на Стройрент, Телепол, фотограф на събитието е Стоян Драев. Снимката на афиша е на Злати Димитров от фотографите, а дизайнер е Петър Евтимов. Цветя от професор Христо Христов, кмет на община Шумен. От госпожа Ася Спарухова, председател на Общинският съвет град Шумен. Професор Наталия Витанова, ректор на Шуменският университет епископ Константин Преславски. В публиката са и доцент Светлозар Чилингиров от Шуменският университет епископ Константин Преславски и Цанка Чилингирова от Рекиц Шумен. Цветя и от Народно читалище Стилиян Чилингиров 1963 година. Цветя за всички участници, както и за гостуващият хор от Сърбия, ще поднесе маестро Христо Атанасов. Давам му думата. Уважаема публика, уважаеми господин областен управител, първо искам да благодаря на вас за това, че приехте нашата идея и направихте всичко възможно, всичко това, което публиката вижда тук, да бъде реалност. Благодаря всъщност от името на нашия хор, че за пореден път сте с нас на поредното ни събитие. Благодаря ви за преживяните емоции, за това, че вие ни давате обратна информация, че всичко това, което правим, има висока стойност. Благодаря изключително много на екипите, с които работим. Благодаря и
извънредно много тук, на хора, който ни гостува, който буквално преди часове се завърна от Поморие и се съгласиха за пореден път да имаме обща изява. Всъщност, преди точно 12 години, ден по-рано, от вчерашния ден се навършва 12 години, откакто ние се познаваме с тях, откакто имаме допирни точки благодарение на музиката, благодарение на това, което ни свързва без думи. Благодаря много на Желка Пълнович за това, че се съгласиха да дойдат на това специално място за всички българи. За нас е огромно удоволствие, че приехте поканата ни и направихте нашата публика съпричастна към вашето изкуство. Благодарим от все сърце. Благодарим за музиката, благодарим за хубавите мигове заедно, благодарим за всичко, което вие правите в нашата събитие. Слава Богу. Цветя и за солистите Пролет Пенчева, Станислава Марчева и Жанета Кацарова, клавирен съпровод. Маестро Атанасов, останете, имате специален подарък от Желка Пълнович и гостите ни от Сърбия. Цветя за маестро Христо Атанасов от смесен хор професор Венета Вичева. Почитателите на доктор Христо Атанасов са многобройни, както виждате. И наистина за финал общо изпълнение на двата хора на Достойно ест на Христо Атанасов. Go
Кацарова, клавирен съпровод, Пролет Пенчева и Станислава Марчева. Благодарим ви и до нови срещи!